Здравейте! Това видео е за една двустранна, релефна и леко ажурна плетка. Изпълнява се на основата на ластична плетка 3х1 с куки по-дебели от обикновено. Двете й страни са различни, а лекотата, с която се изпълнява, я прави подходяща и за начинаещи. Схемата е от 4 бримки и 2 реда, а в края на видеото ще обясня и особеностите на плетенето и в кръг. Започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна. Тук плетем една опакова от долния ред. Следват 3 бримки. Подхващаме третата. Прехвърляме върху другите две, тях ги промушваме в нея. Нея изплитаме, стои на дясната кука и изплитаме 2 лицеви. Опакова от долния ред. Промушваме двете бримки през третата и ги изплитаме лицево. Опакова от долния ред. Издърпваме бримката и изплитаме другите две. Опакова от долния ред. Третата издърпваме. Следващите две изплитаме лицево. И продължаваме така до края на реда. Втори ред от опаковата страна. Тук плетем една лицева и 3 опакови. Една лицева и 3 опакови до края на реда. При плетене в кръг разликата е във втория ред. Там той изглежда така: една опакова и 3 лицеви. Представих ви една хем ажурна, хем обемна, хем лесна за изпълнение плетка, която е подходяща и за зимния и за летния сезон, защото се изпълнява с успех и с тънка и с дебела прежда. Двустранната й красота я прави подходяща и за шалове, наметки и жилетки, и аз горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!